Здравейте и добре дошли в нашия канал. Аз съм Веселин и днес ще ви представя рецепта за домашен лаваш с иновативния ни продукт Компирин – сок от картофи. Искате ли да разберете рецептата? Но преди това, нека ви кажа какво е Компирин – сок от картофи, но с необикновени свойства. Кетокиселини. Това са растителните аналози на аминокиселини. Аз им казвам супер протеин. За повече информация прочетете в нашия сайт. Преди да започнем с сложната кулинария, ще ви покажа една проста рецепта с хляб, защото никой не е по-голям от хляба. Да преминем и към самата рецепта. Имаме три основни компонента: брашно, сол и вода. В случая е компирин. Идеята е най-семпла храна да заменим водата с компирин. И да видим и да ви покажа, че става. Както виждате, компирин е отаен. Много е важно винаги да раздрусваме добре бутилката преди да наливаме от компирин. Ето 100 мл. Които смесваме с водата и почваме да бъркаме. Тук вече няма да показвам най-добрите техники за месене, но важното е да стане крайен резултат. Затова съм избрал тази проста рецепта, за да ви покажа, че компирин е нещо, което може да бъде ползвано във всяко едно ястие. Така набавяте количеството протеин дори в по-малки дози, но го има във всяка една храна, която приготвяте. След като тестото е добре омесено, правим го на топка и го оставяме 45 минути, час да почине и да почне да втаса, така да се каже. След като нашите хлебчета са готови, ето ги, мекички. Още в приправянето ви казах, че не търсиме хубавата, перфектната визия, може би някой ще я направи по-добре. И тук идва да покажа какво може да правим с хляба. Аз има много варианти, които може да направите с един лаваш. Аз лично ще избера, както казахме в самото начало, най-простото – циганска баница или ромска баница, ако някой има проблем с тези неща. Ето така ще си направя. Чудесно. Поливаме с зехтин. Обилно, кой колкото му е вкусно. Ето така. И поръсваме с шарена сол. Аз ще си го разрежа. И ще изям едно парче.
Чудесно! Това беше от мен за днес. Очаквам ви за още вълнуващи рецепти. Това беше първият епизод в нашия канал, в който показахме вълнуващите възможности и какво може да постигне до съда. Това е всичко от мен за днес. Вашия Веселин от Компирин, или викайте ни Компиринчо от тук нататък. Показах ви ато на всички възможности, които се откриват пред иновативния продукт Компирин. В следващите епизоди лека по лека ще стигнем до сложни кулинарни постижения. До нови срещи! Разбира се, че може.